Казваш, кажи. Казвам се Гриша Николаев Георгиев и последния път, като се мерих, бех 256 кг. На добра софра ставам и 280. Само аз ме срам да имам човек на гости. Трудно ми е ходенето и не съм за гости. Само за сбора. Така е, сбора те се откат, няма да правят повече събори хора. Така. Едно време аз бегах от гаджетата, а сега те бегат от мене. Нека от любопитство, ако се завърти около мене, защото да ме изпробва да види дали ставам за нещо. Как става тази работа? Но аз съм реклама. Как става? Така. Малко на френска ми мол и така. Как се? То не е за смех, е това за смех. Не, кажа за смех. Пич, това за съжаление, ти мислиш, че ми е лесно ли? И така, казармата, жених се преди казармата, по любов съм се оженил, обичах жена и от 8 клас бехме гаджета, така 3 дечица ми е родила, да е жива и здрава. И така момчетата пораснаха, ама аз си развалих фигурата. Откапване и пиване. Не само откапване и пиване, така от мързалуване, от слугуване. Имах първия слуга тук в окръг, аз, Георгиите. Помниш ли, Георги? Това беше първия слуга, това е 90-та година. Белотинци. Да. Добре, казваш, сега си 100% пенсионер. Сега съм зле, аз направо не мога да се движа. По болест? По болест мога отдавна, аз себе било срам. Тук един ми си вика, бе, как не те? Вика, ти си плащал осигуровки. Ходи къде се разправи, те дойдоха хората тук. Един доктор ме видя, вика, ти нямаш колене. Викам, как нямам колене, бе? Аз се загледах, то верно нямам колене. Не съм имал колене. Какво ти казват докторите? Ми зле, кръвно, висок холестерол. Сигурно не съм добре. Колко заболявания? По-сериозни? Няколко. Аз не съм и ходил. Само където ми взимаха. Ходих в санаториум Макаради. И тук ми взимаха кръв по урина и такива работи. Не са добре. Холестерол ми много. Зъбите ми опадаха. Диабет? Нямам диабета, ми е 6-7 зависи. Аз съм спокойна натура. От притеснение се получава. Какво за притеснение? Какво пише? Това ще стане се. А с какво се храниш? Само за не Бог не ям, защото баща ми като малък ме кара да го ям 3 пъти го връщах от париците, 3 пъти го ям, от тогава за не Бог не ям. И така, иначе друго всичко. Да знаеш, по-фърчи, плува, расте и човек, кой аз мога да стана, като няма какво, като ме надува гъда, става осърепявам. Иначе съм добър човек, да знаеш, добро сърце. Бухем. Бухем. Било е някога, сега сме се укротили. Те ми викат шеф, ама само това е шефа. Ти си най-добре, викаме, кое ми е доброто? Не ви пожелавам, не стигате това, къде съм стигнал аз. Добре ли, а нещо мислил ли си за операция, евентуално за отстраняване на тия тлъстини? За изсмукване, дето го правят. Липосукции. В Турция правят, значи маха, скъсява стомаха, но струва 20 000 $. Едно време не ми правиш впечатление, сега 20 000 $, си е цифра, ти кажа. Децата казват, тук от Англия в Габрово един, където сома си правиш, намалява на стомаха. Аз преди се смеех, има един приятел в медицинска академия, той човече се вика, дай вика, тия си направих всички. Викам, това не е. Какво казваш са? Най-тежкият човек в България е починал от бинота. Ама той го даваха един, имаше Иван Горския от Стражица. И точно в деня, в когато отиде там да го лекуват някъде по Токуда, човек е умрял. Даваха как го изкараха с един мотокар, с кран го спускаха. Аз последния път, когато се мерих 256, сега чувствам, че съм наедрел повече. Добре, ма има... Кантара се чупи, аз имам един кантар, като скочих, те излезнах проживите да ви го покажа. Всичко си усилил за леглото. Добре, ако докараме кантар, моля да те премери, аз имам такъв